Ку-ку, здравейте! Здравей, мамо! Аз преди малко папках и сега съм си в леглото и си играйкам. Да, играйкам си. И си стоя с моите играчки. Да, моите меченца, им се радвам на музикалния Слънчо и на всички други мои кучета, мечета, магарета, жаби. Нали, мамо? Кажи нещо. Кажи нещо. Смучиш си пръщето. Смучиш си пръщето. Я дай една усмивка за камерата. Дай една усмивка за камерата, маменци. Да, една усмивка за камерата. Здравейте! Здравейте! Боже. Да, мамо. Какво има? С кой се бориш? С кой се бориш, мамо? Кой се бориш, мамо? Една усмивчица. Да, една усмивчица. Хайде, маменце. Да, една усмивчица. Да, една усмивчица. Къде е си ти? Леле, какъв си чаровник, мамо. Леле, какъв си чаровник. Да. Усмихваме се, да. Усмихваме се. Леле, колко сме щастливи. Колко сме щастливи. Да-ла-ла-ла-ла-ла. Браво, мамо. Ти си вече една кинозвезда. Ти си вече една кинозвезда. Да. Да, зайче. Риткаш с кръченца. И с ръчички буткаш. Ле. Браво на тебе. Браво, маменце. Ето ви Крис замислен и замечтан.